Арменската общност започва да празнува още вечерта на 5 януари. На трапезата за бъдни вечер се слагат постни ястия, както при всички православни. На 6 януари се отслужва Богоявленски водосвет, при който водата се освещава с Библията, кръст и миро, а след това се раздава на присъстващите. Нашата Коледа по всичко прилича на българската Коледа, единствено датите ни са различни. Абсолютно всички празненства, всичко от ястията до службата са идентични. В този празничен хубав ден арменците в цял свят празнуват Рождество Христово. Ние празнувахме, между другото, Рождество Христово заедно с българите. И днес пожелаваме на всички българи и нашите сънародници здраве, много щастие. Само Арменската църква е съхранила до днес древния обичай да се празнува Рождество и кръщение в един ден. Останалите църкви празнуват Рождество на 25 декември или 7 януари, а кръщение на 6 или 19 януари.